Хубава е Стара планина, нейните скали, вековни гори, тучни ливади, величествени водопади и бистри потоци вдъхновяват и привличат. А в подножието на Старопланинският Ботев връх е скътан град Априлци. Той е рядко красив град, запазил духа на балканджиите, а уникалността на всяко селище се крие в традициите, създадени в миналото. От векове в Априлци се съхраняват занаятите – гранчарство, тюфекчийство, сарачество, бакарджийство, резбарство, тъкачество, плетачество, бачварство, тепавичарство. Тези занаяти са се предавали по наследство – от баща на син, от майка на дъщеря. Не е имало учебници, по които да се изучава едно или друго умение, а основно средство за предаване на информацията и тайната на занаята е било личното посвещение от майстор към чирак. Обучението е започвало още от ранна детска възраст. Това е нашата възраст, децата от фолклорните групи, Априлски звънчета и Балкански букет. Ние сме силни и мотивирани в начинанията си, защото сме открили пътя. Обучението в традиционните български занаяти, практикувани от изявени в своята област майстори. Ще се разходим из работилниците на майсторите в Априлци. Нашата разходка ще започне от работилницата на Милка Йонкова, която ще ни покаже тайните на занаятата качество. Но преди това ще разкажа какво знаем за този занаят. Такачеството е един от най-старите български занаяти. Преди много години всички жени са умели да предат и такат. За суровина използвали вълна от овцете. Сърце и много търпение е трябвало, за да направиш един китеник, халище или черга. Многообразието от различни тъкани е довело до разнообразие в становете и техниките на такане. А сега по-подробно за занаята такане ще ни разкаже Леля Милка. Може ли да кажете какво точно изработвате? Искам да кажа първо добре дошли на всички вас и много се радвам, че сте в работилницата на Леля Милка. Това, което виждате в момента, е започнат на стана старите черги, които са били, както се казва, с четенки. Четенки значи, че всеки цвят, което тук виждате, се брои и минава това, което минава в сувалка. Това е сувалка и което минава с сувалката, се казва вътък. Или колко вътъка трябва да минат, за да бъде еднаква шарката. Значи тя както е бял цвят, примерно 10 бели вътъка трябва да минат, после 10 зелени и примерно 6 жълти и после се повтаря шарката. Това, нали, казвали са го черги, такива за по земята. На този стан също могат да се изработват и китеници, но в момента това, което виждате, е черга. А може да ни кажете на колко години е станът? Да, този стан, специално този, е на около 25 години. Станът е правен по модели на старите станове, на които са работили моите баби. Вие от колко години се занимавате с това? Аз съм от по-възрастното поколение, което знае всичко, в смисъл всякаква женска работа, такани, плетени и ние като деца се учехме. Значи аз от малка баба ме е учила, но след това съм завършила също текстилен техникум и по професия съм такачка. Така че това ми е едно хоби, специално ръчното такани е хоби. Може ли да опитаме и ние? Може да опитате, малко е трудно, защото тия старите нищелки по-трудно се отваря уста. Това нещо, което се казва, ето тук долу, кой иска да седне първи? Силно натискаш, за да може да се отвори устата. Като си помагаш с ръка, ето така. Натискаш и тук трябва да минава сувалката. Айде сега пробвайте. Така натискаш и трябва да върви. Еми трудничко е, защото всичко е ръчно. Нали, докато най-напред се затъче, е много по-трудно. Ето така се натиска
и си помага с ръка. Ще стане. Това е начина, когато сменяш кърчетата, тук се сменя мястото на тия жички, ето това, и се получава приплитането на самия, на самата основа, за да се получи шарката и да се получи плата. Да, ето така сега. И там с другата ръчичка се оправя, за да, ето, за да не се дръпне много силно това и да не се свива плата. Ето така постепенно. Сега трябва да удариш силно. Примести си сега това кръче лявото на другия край. А, така. И сега удари. Ето това е. Браво. Трудно е, нали? Защото всичко е ръчно и всичко е старо. Значи това е бърдо. Тук, където са вдянати нишките, ви казах, ето това металното, тогава също са били метални. Значи, то е от по-новите, но също са били метални, а това си е автентично, е над 50 години, повече от 50 години. Там има уреди, които помагат на качеството. Това, което е за тия деца, виждате ли, там има вълна на него. Знаете ли какво е това? Това също си помагат в такачеството, или това се казва чепкало. Там са разчепквали вълната, когато се опере вълната и се разчепка на това чепкало. След това се приде хурка. Знаете ли какво е хурка? Да. Видяхте, така. След това се изприда на хурка с вретено. След това има там един уред, присуквало се казва. Присуква се преждата, за да може да се изработи. Знаете ли с какво са боядисвали тогава възрастните хора? Значи боядисвали са повече с естествени материали, или багрилата са били от билки и от различни растения. И са получавали много трайни цветове. Също са използвали и кълчища. Знаете ли кое е кълчища? Да. Лен, кълчища. Това се е сеяло, това е растение, което след доста трудна обработка се получава прежда също, и това е също естествено и такано тогава, поне на 50 години е това нещо. Това също е естествено. Дрехите, с които съм облечена, абсолютно всичко е от тогава, от това време. Благодаря ви за този увлекателен разказ. Радвам се, че сте мои гости, и искам да ви поканя да се научите в нашия кръжок, който ще бъде за плетачество, за предачество и всичко друго, което искате да научите от занаята на баба. И може би на някои мами, които все още обичат да се занимават с женски занаяти. Ще изпеем песента «Така ладонка престилки», която научихме от женската певческа група за изборен фолклор при читалище Просвета. Така ладонка престилки, до не мари бяло момиче. Така ладонка престилки, до не мари бяло момиче. Три пъти донка метнала, до не мари бяло момиче. 300 се жички скъсали, до не мари бяло момиче. Викнала донка да плаче, до не мари бяло момиче. Олеле Боже, що стана, до не мари бяло момиче. Кажде да кажа на мама, до не мари бяло момиче. Мъжно се тъкат престилки, до не мари бяло момиче. Нашата разходка продължава в работилницата на майстора оранжейник Валери Нунев. Оранжейничеството по българските земи има многовековни традиции. То е неповторим занаят, мъжки занаят, занаят за гордост и достойнство. Комплексният характер на оранжейничеството дава възможност в творческия процес да участват различни видове приложни изкуства – дърворезба, златарство, художествена обработка на кост, седев и желязо. В новоселския край този занаят се възражда по време на трескавата подготовка на априлското въстание. В работилницата на Тодор Матеев, новоселския балканджи Йово изработват пушки. Там се изковават ножове, ками, ятагани и саби. Такива работилници са наричани тюфекчийници, а майсторите тюфекчии. Изключителен принос за запазване на традицията
и самобитността на българското тюфекчисто и ножарство е майстора от априлци Дянко Дянков. Значи най-важното е да се нарисува каквото желаете и го изработите. На дъска, на някакво парче, на приклад може. Трябва да може да оформите с лито. Ето това е козиношка, кози крак. Виж как е разчетален. Ето как става, виж. Да свалиш фона, ето го. И съответно фонът е по-нисък. За да се получи релефност на рисунката. В случая цветчето. Едно време само с джобни нощчета в черти са делали много интересни неща. Кога започнахте да се занимавате с този занаят? Някъде от към 20-25 години. От преди 25 години. Изобщо така си имах желание, като дете ходех, чичо ми беше дърводелец тук в една махала и като взема някаква дъска под мишница и да там да се изрязвам на тезгяха някой пиштов нещо. Просто желанието ми е от малък да работя това. И имам желание да науча и някои млади като вас и за целта проведохме и курс. И вие са така добихте представа и някакви умения, макар и първоначални, за този занаят. Знаете за какво става на въпрос? Каква е последователността на работа, как се избират материалите, как се държат литата, как се работи основно да можете да рисувате. Дори и да не можете, не толкова фатално се научите. Но най-важното е желанието във вас да има. И по този начин вие ще продължите традициите, стари български традиции. Винаги е имало оръжейници през всички векове. Едни са ковали копия, остриета, мечови, после са почнали с огнестрелни оръжия, така. И сега вече модерни оръжия има много, но хората са различни и оръжията пък са стандартни. И за да пасне някое оръжие на даден човек, трябва да му се направи примерно нов приклад. И затова те прибягват, ловчите прибягват до услугите на някои майстори и оръжейници. Какви материали и украси използвате за вашия занаят? Аз работя основно с орех, който режа на дъски с различна дебелина, в зависимост от това какво ще изработвам от тях. Режа ги за приклади, ако са на 7 см, суша ги на естествена температура, така, на открито. Тя е твърда дървесина, ореховата, съхни, дават го с 1 см на една година. Значи 6-7 години ги чакам дъските да се съхнат така спокойно. И тогава вече може да се изработва от тях каквото трябва. За поставките са по-тънки и по-бързо съхнат. Те са около 3 см и има и по-дебели. Изключително орех. Ореха е хубава дървесина. Може от липа да са, липа се ползва. Може череша, може по принцип от всяко дърво. Има си специфични особености на работата специално. Някои после зацепват така, трябва по-внимателно да се работи с тях. Другите са по-меки, меките дървесини, както и липата, например, трябва много изключително резливи инструменти. Когато започнах курса с вас, много се зарадвах, че ще имам евентуално последователи. Вие бяхте прилежни ученици. Този занаят се учи много години. Трябва да бъдете последователни и най-вече да имате желание за това. Занаят, който има бъдеще, ловци ще има, докато свят светува, оръжия ще има. Интересен и привлекателен занаята бакарджийство, наречен медникарство, познато в нашите земи от древността. Бакарджийството се наблюдава три типа окраса – функционална, рязана и гравирана.
Към последните спадат и надписите. Бакарджиите произвеждат всякакви изделия от бита. Синии, подноси, джезвета, павури, котлета, сахани, кани, кипчета, чаши и други. Изтъкнат майстор, бакарджия в Априлци е Пенко Пенков, който ще ни запознае по-подробно с занаята. Добре дошли! Бихме желали да ни разкажете по-подробно какво точно изработвате и как го изработвате. Изработката на съдовете от лист ламарина се прави. Както показахме там, чашката за кафе, която е също и от един кръг ламарина, се започва с топчестия чук на паня. Избива се, докато получи една овална форма. След това на циция, се казва инструмента, другия, който е, се оформя вече самата чашка, столчето. Значи чуковите, които се използват при изработката, са топчести, пердашки. Това, което с него са пердаши, този се казва нария чук, който по съответните инструменти с чукане се събира, самия материал се събира, след това и вече пак се. И основното, което е, че бакъра е материал, метал, който е много пластичен, и за разлика от другите метали, той при нагряване се отвръща и става много мек, ковък, и много лесно се работи самия бакър. И самото изделие вече можеш да си играеш с бакъра, с ламарината, както вече зависи какъв инструмент ще сложиш отдолу, с какъв ще чукаш по него и така. Ще ни разкажете ли какви предмети изработвате във вашата работилница? Предметите, които се изработват тук, са долу-горе ограничени. Няма голяма гама за производство. Сахани, джезвета, ибрици. Впоследствие може някои подобрения да се направят, като тая халба, която държа, сервиз за вино. Вече сервиз за кафе може да се направи с поднос, чашки. И това е долу-горе, това е основното, което е в бакарджийския занаят. Само китката се движи. Ето къде да върви на едно и също място, е така да ти върви. И ръката в китката само. И чука по-назад. Трябва да правиш от задника. Там. Чука да се върви прав. Чука. Поместиш само три си въртиш. Самата окраса лесно ли се прави или? Лесно е. Вече с течение на времето, самата, колкото повече се работи и се свиква с самата работа, пак с или с самия пердашки чук, с ръбчето. Чука, докато стане, значи, тая, като шивица е това. Тук той нещо на твърдия инструмент, който тук зад мен е на този, се взима пак с пердашки чук и стават тия, ето виждаш как е станало на чуковите, да се каже. Благодарим много за гостоприемството и за това, което ни показахте от вашия занаят.
Еми, аз ви благодаря за вашето уважение и внимание и любопитство и дано да има и подрастващи от към вас. Благодаря ви аз. А сега да се насочим към работилницата на Христо Христо. Сарачеството е един от най-старите кожеобработващи занаяти. Той възниква с опитомяването и използването на коня като товарно, ездитно и впрегатно животно. Три са разновидностите на занаята. Седларство, изработване на седла и самари, хамучийство, изработване на ремъчните принадлежности за впрягане, юзди, хамути и други. Тапицерство, обшиване на седлата с омекотяващи материали, слама, вълна и други. Основен материал са кожите от едър рога, добитък, овце, кози, свине. Използват се и други материали за украса и декорация, дървета за хамути, буи, лепила и други. Как стана така, че се насочихте към сарачеството? Това е наследство. Моя баща целият си живот от 43-та година до края на живота си само с това се е занимавал. Така че ми остана нещо като хоби първоначално, а после вече се установи, че това е мое призвание. И от 1998 година започнах с папуци. После съм правил и сувенирни изделия и така до ден днешен се продължавам с този занаят, който все пак е един плюс за мен, понеже това нещо, което го изработвам, много малко майстори има в България, а това са едни традиции, които не трябва да ги забравяме, особено за българите. Има ли интерес от моите хора към сарачеството? Тези, които се занимават с фолклор, изпитват голямо любопитство. Бил съм и на Копривщица, и на Жеравна. Там предимно и туристи, които така са запознати с нашата култура, също изпитват любопитство към този занаят. И вече от доста години имам поръчки от водещите с танцови състави на България. И това все пак дава, нали, възможност да се твори повече. А успяхте ли да предадете занаята на по-млади? Значи този занаят, аз и преди малко казах, че е почти на изчезване. Много малко сме хората, които в България правим папуци. Сина ми, който той повечето се занимава с сарашките изделия, той също така като наследство започна да изработва папуците. Така че все пак веригата продължава. Занаятчийската верига. Обяснете технологията на работата си. Значи, материала, който използвам, това е говежди, телешки бланк и биволски бланк, но повечето работи с телешки бланк. Значи, това е за тялото и отделните елементи, които тук показах, гайките, езика, всичко това е от бланк. За самото назъбване, значи първоначално става зашиването. Ето това зашиване на този, на това магаренце. И после вече, вие видяхте преди малко, как става прикрепването на всеки един детайл към основната част, тялото на папука. Навървяването. След като бъде навървен папука, той се потопява във вода и с този кълъп вече става придобиване на формата.
Вече това е излязъл от калъпа папук. След това вече става поставянето на каишката и после подлепването на папука с тази гума, за да бъде по-траен и същевременно по-удобен, защото инак, когато е само с кожа, грапавите повърхности, където става самия танц, така подбиват крака, а това дава и една устойчивост да не се приплъзва крака и същевременно да бъде по-удобен. Това е самата технология за изработването на папука до този му вид. Благодаря за това, което ни разказахте. Беше ни много интересно. Да, дано има и последователи, защото все пак това е същественото за българщината. За нашето изкуство, да, с което България се слави. Фолклора. Нашата разходка ще завърши в работилницата на Невяна и Петко Сомлеви, майстори на един от най-стария занаят на човечеството – грънчарството. Траки, римляни и славяни са далечните предци на първите местни гранчари. Този занаят давал препитание на многолюдни села и фамилии. С времето се обособява във водеща керамична школа. Основоположник на гранчарството е Свети Спиридон. Чуйте легендата за него. За Свети Спиридон старите майстори разказват, че светецът създал гранчарският занаят. Той се мъчил да източи от глина на примитивно гранчарско колело някакъв съд, но работата не му се отдала. Сухата пръст се разпиляла на всички страни. От умора пот го обляла и заплакал. И не щеш ли, потай сълзите се стекли по челото му. Покапали по глината, тя се размекнала и станала добра за формуване. Това го подсетило да слага и вода в глината. Така Свети Спиридон изваял първия гранчарски съд и станал основоположник на този занаят. Празника на светеца е 12 декември. Според данни от археологическите разкопки, още в началото на новожелязната епоха траките са познавали крашното гранчарско колело. Основата на този занаят е глината, от който се изработват глинени съдове. Колоритът от чарки върху керамиката пък се постига с различни способи, но за тях и други тайни на занаята ще попитаме Леля Невяна и Чичо Петко. Добре дошли в занаятчийската работилница на Невяна и Петко Сомлеви, град Априлци, квартал Острец. Тук пред нас искаме да ви покажем предметите, които са използвали нашите дядовци и баби. Това е стомна, където са наливали вода и са използвали за питие на вода. Това е купа, която е над 70-80 годишна и се е използвала за храна. С това нещо старите хора, каза сарахатка, са ходили по полето и са се носили храна. Това е гърне, в което са се готвили. А това е чинията, в което са се слагали пак храна, само че е в друг модел.
Това е шарената сол и солничката. Аз съм завършил керамичния техникум в град Троян. Учил съм занаята от много добри майстори, като Марко Стефанов, Васил Христов, Ангел Ангелов, Иван Стойчев и други. Работим с моята съпруга от 25-30 години. От 2 години работим с тези деца и се радваме, че проявяват интерес и разбиране и влагат много страни и умения към занаята керамика. Ивяна и Петко Сомля членуваме най-напред. Аз членувам за другите на майстрите, а сега членуваме в регионалната занаятчийска камара. Скъпи деца, аз съм радостна, че отново се срещам и с вас. Вече доста време работим и както виждам, доста хубави неща сте направили. И искам да обикнете занаята, както и ние го обичаме с моя съпруг Петко. Той е виновника, за да се науча да работя тази писана керамика, да радва очите на млади и на стари, на чужди и на наши. И аз нямам много да говоря, а искам да ви разчупя една питка и да ви посрещна с... за здраве и с много-много пожелания за успехи в училище и за напред. Поне един от вас нека да стане майстор като нас. Откъде идва любовта ви към гранчарството? Любовта ми към гранчарството идва от наследствен. И дълги години, аз ви казах, завършил съм керамичния техникум. В 26 момичета бях едно момче. И тази стомна, където видяхте отвънка, ме подари тогавашния ми учител по практика. Още повече той ми даваше вяра и любов към керамиката, че казваше ми, момче, богат няма да станеш, но гладен няма да умреш. И тайните на нашия занаят са много. Първото нещо, което е самата глина, трябва да има голяма пластичност, за да може да се изработи. След като се изработи, трябва определена влажност да доби, за да можем да я направим декорацията. После отново трябва да съхне. Идва един момент, в който трябва да се пече. Казваме бисквит на първо печени до 700-800 градуса температура. След това се изваждат предметите, потопяват се в глазурата. Това е една еднородна смес, в която всеки един предмет след като се потопи, се слага в пещта отново, вече на по-висок градус от 1000 градуса нагоре, за да може да се разтопи, да се получи стъкления блясък, стъкленото покритие, нали, на самия предмет. Ние работим с безоловна глазура, което е страшно хубаво, защото е екологично чист продукт. Глината на времето се добиваше в кариера, имаше тук в квартал Острец, или село Острец, имаше цех керамичен, където работиха към 70-80 души. Старите майстори на времето глината се оставили да отлежава през зимата, за да стане по-пластична, по-добра за работа. Глината е купувана от град Троян. Тя минава през филтър преси, вакуум глинове, звалови и излиза на гилепи.
Много добре се работи с нея, като пластелине. А може ли да ни покажете как работите? Разбира се. Ръцете да са мокрички, топката трябва да се цифрува и като направим този предмет, ще го опитя. Така се. И го виж, горе-долу, така правим център. Така, подаде се силно. Сега ръчичката, като се намокриш, така, давай твоите ръчички, давай ги. Давай, давай. Така. Браво. Браво. Сега, след като ацитроваме, лекичко с това пръщче, сега ще даваш и ти. Давай. С коя ръчичка ти е удобна, тази или тази? Тази. Не, да го разтелим сега. Браво. Браво. Сега давай навънка. Браво. Така. И ви ще направим подложка на съсийката. Браво. Сега намокри пръщчета пак с вода. И със това нещо на пръста, да. Давай. Така. Сега циклата е това, което му казваме тази ламаринка. Казва цикла. Дай се с тази ръчичка така. Така ще се... Не, така. Браво, да тискай до дискът. Така. Леко, стига. Да. Той ще е подложка за сексийка. Браво. Да, ще го отрежем, ще направим и друго нещо. Какво изпитвате, когато работите този занаят? Удоволствие изпитвам, когато го работя. Понеже знам, че ще погали нечи очички. И особено когато дойде човек и като види готовата продукция, как е светнала в ръцете му и колко много и се радва, тогава още по-голямо удоволствие изпитвам. Тогава колко ти се топи сърцето, като виждаш твоя предмет, който е излязъл от твоите ръце и някой му се радва страшно много. И тогава вече се чувства колко голямо удоволствие изпитва човек. Каква е технологията на работата ви? Ами много е специална. Значи, тук при нас самите ангоби трябва да имат определена гъстота. Самите предмети трябва да имат определена влажност. Когато съхнат, също трябва да имат определена температура, при която да ги сушим. Защото, например, когато е много студено, мръзнат, когато е много горещо, се пукат. Сега ще ви покажа самите традиционни шарки, които се правят. Това е байрака. На времето хората са го работили с рок, не са имали тези туби, а вече 30-те години се осъвременява риянската шарка, започват вече с туби, нали, тези балончета, където ги виждате, и правим троянска шарка. На времето с роковете са ги поливали и старите майстори са използвали много земни бои. Тогава не са имали така доста отцветители, по-малко отцветители са имали и не са така наситени, както за сега. Сега в момента имаме много повече цветове, с които да станат повече шарки. И след като се глазират, стават още по-красиви. Сега в момента, както ги шарим, виждате едни цветове. А после, след като се изпекат, цветовете се променят. Това е една от тайните на този занаят. Каква е шарката, която правите в момента? Това е тип зебра.
Занаятите в априлци винаги са будили заслужен интерес и любов на ценителите на богатата култура на предците ни. И днес, когато влезеш в работилниците на тези скромни творци и поискаш да видиш някой от предметите им, те ще ти го подадат с две ръце, както се подава рожба, изразяващи от стари времена най-искреното признание за умение и естетически усет. Златни ти ръце, майсторе!